И здравейте, пичове, и здравейте, добре ушли. Ето ни точно тук, където са бяхме спрали вчера. Искам да затворя на майка ни, защото ние вече... Аз пък и дигнах. However, реално, ние това вчера го направихме, така че... Просто ще цъкна така, защото не искам да слушаме разговори, които вече сме били провели. Реално, та общо взето, ако сте пропуснали всичко това, което се е случило в вчерашният епизод, накратко, спечелихме първото си гран при в Франция, за което аз искрено съм щастлив, че можах да го постигна, нали, с такава кола на такъв етап от реално от Story Mode, който играеме. Та продължаваме напред, както виждате, днеска ще изиграеме Chapter 4. И се превключваме две седмици по-късно в британското Гран При. И това, което ни се казва тук, е, че очевидно с Racing Point продължаваме да показваме перформанс в F1 World Thirds. It says to Silverstone, да, real test in rookie Aidan Jackson, at returns to at home, hopes to improving around the earning their support on historic circuit. Това била любимата писта на баща ни, нали, с този персонаж, който в момента играеме, Aidan Jackson. И общо взето, това, което ще видим сега, ще определи как ще се развиват нещата и за напред в кариерата, така че направо дам continue. И отново сме си в нашата стая. Защо така? Съобщение от Брайан, съобщение от... Пак ли бе, брат? Ау, непознат номер. Кое? Hello, mate. Гадния, мръсен, долен, използвач. Брат, не знам как си взел номера. Ама си го заври, не знам си къде. Аз ако съм на нашото момче, ще го блокна. Да, не, да му нямам номера в регистъра, изобщо не ще го гледам той. But if you keep your cool, stay focused, you will get through it. Ама разбира се, че е stay focused. Imagine it's a different circuit on the other side of the planet. Then, when your race does fall apart, it'll be a lot easier to deal with. Yeah, great advice. I knew you'd think so. Anyway, good luck out there today. Just try and make it to the end, eh? Много смешно, нали? Yeah, good luck to you too. I'll see you later. Добре, че му затвори. Топа тръгнал да ми дава съвети, брат. Айде, бегай се. То на нас ще дава съвети. Кой си ти, брат? Върви си там с Алфа Ромеото, дръпай. Пуша ме занимаваш с глупости. А, пак сме по средата на състезанието. 7 лап, остава Тарс Аргон. О, предна дясна. Вижте я. Предна дясна. Тя заминала. Айде, де! Дай! Пано, да не притесня спид лимитера. Ние сме на макс. Добре, яви ме. 2 секунди, пит. А, това е много добра пит, бе. Браво на Racing Point. Ние трябва да финишираме в точките 10 или нагоре. Ние сме 11 в момент. 7 обиколка от общо 13. Клише. А, чакай, бе. Пак с тия сетъпи ненормално глупави. Пак трябва да се съобразяваме. Чакайте от вътрешната страна. Не, what's a move? Брат, стига, бе.
Стига, бе, то е иронично да ги минавам така. Nice move. Good job. Добре. За хората, които гледат в момента потока на стрима, се чуят какво става. Започнал съм стори молда, който е в новата формула. И ако искате да видите първите два епизода, можете да ги видите утре в канала. Така че не се притеснявайте, ако се чуете защо не мога да свържете 2 и 2. Утре ще можете. Аз съм направил рекорда на трети. Добре. Всичко е прекрасно. The gap behind us is 2.3 seconds. Попрекалих малко. Ето ни го нашия много, много добър приятел и съотборник Каспар Акерман. Толкова много се обичаме. Направо ще му пея на сватбата. Ма той се ожени отдавна. Така. Това ще пея на моята. Газ. А, бре. Чакай, бе, мой човек. Е, аз съм старо куче. Искаш и да... Нещо тук хамилтански завой почваш да ми правиш. Нещо ма затваряш, това, онова. Няма да правиш такива неща. Да, тук съм. Яло, яло. Виж какво ще стане с теб. С няма включи осма. Няма смисъл. Бавен съм за нея. Пак рекорден трети. Добре, трябва да изпревариме Албан и Бътлър. За оба нещата са добре, ама за този идея знам, мога да е нещо скрипнат. Но самия факт, че самата игра дава, че Бътлър с Алфа Ромеото, братле, пред ето до мене, просто ми става смешно. Да видим. Малко опасна маневра направих, ама мисля, че задължаваш. Чай, не сме приключили. Казах ти, аз казах ти, ти не ме слушаш, Албан. Провали ми трети сектор, нещастник. Научи се да караш. Всъщност, малко късен съвет. Щом те елиминираха от формула 1, значи не се научи. Мале, колко добро сцепление имам обаче в гумите, което е то отпред, оверал няма. Айде! Проблеми ще ни правиш ли? Къде бе, уш?
Добре, но това на 70. Аз съм пуснал нитро. Както викам на ERS. Дай. Скромно така. Ма аз за разнообразие бе, Джеф. Аз за разнообразие бе, брат. Не ме разбра нещо. Това трябва да са, между другото, състезателните обиколки по принцип, ма те не са. Та игра са с до 2 до 3 секунди по-бързи. Реално това, което аз правя, не е нищо. За истинския перформанс на играта и както се я скрипнали, мога да ви кажа, че в тая игра правиш по-бързи състезателни обиколки и по-бързи квалификационни също в сесии. Просто е много, много скрипната и колите според мен ще стават още по-бързи и по-бързи. Съжалявам, че минах така просто. Този завой съм свикнал да го взимам с недозавиване, а пък не ми се пуска гъста при положение, че както виждате, играта се сеща, че реално аз не съм, нямам кое знае колко голямо предимство в този път. Пят. Брат, ти трябваше да се разбиеш до сега, какво направи? Окей, добър работа, добър пас. Ха! Ти се базикаш! Това сигурно заради Slipstream. Плюс DRS, дето творих на края на втори сектор. Имаме ли още живот в гумите? Предна лява не е много добре. Искам да пробвам още по-бързи. Добре, не съм вярвал, че ще му трябва да дам реплея заради такова тъпо нещо. А, явно задните гуми вече не държат. Добре, не съм ядосан, че не можахме да подобрим, защото реално предишната беше с DRS. Тази беше без и без DRS. Също. Мале, аз не мога да взема левите завои, бе, момчета. То просто е супер трудно. То просто е супер трудно. И за пореден път вижте какъв първи сектор прав. Зелен. Ама вече... Нямам сила. Няма мога да стигнем Сайнц, но сме далеч от него. Да, бе, да. Та осма беше безсмислена. Казвам ви аз... Кой спечели? Хамилтон? Добре, играта е реалистична. Възвикам се. Очевидно, че трябва или Хамилтон, или Ботас. То ще ще да изненадващо, ако някой друг вземе победа. Сезон, въпреки че миналото година Макс за една от 5 победи.
Айде. We are done. Добре. Съгласен съм, Джеф. Абсолютно съм съгласен. С това дет се случи. А, бейте, Мерцедес. Победите ме, брат. Бегай, бе, топай. Това остава да мина на теквата с победи на Мерцедес. Не ви ли е срам, бе, брат? Я да ви са. Истин, това не съм на British GP. Добре. А, какво случва? От Маршав Науер. Изпраща. Иска да ни благодари. Слушаме, Брайан. Well, someone's the hot topic in the press room. What do you mean? Oh, come on. There's no need to be so modest. What do you want about, Brian? Well, after that puncture, everyone thought you'd lost it. But to pull it back and into the points. It's а, поздравяват ни за успеха. Мен поздравяват. Get used to it. They put a bunch of interviews in your diary for tomorrow. It's why I was calling. Right. 4 GP-та до сега. So don't celebrate too hard tonight, eh? Гифи, ма как? Yeah, all right. Си едновременно яко, едновременно тъпо, защото защо нямам имейлите от състезанието, които всъщност сме пропуснали? Ние не ги карам очевидно подред. След Австралия не следва Китай и след Китай не следва Франция. Ма разбирате, какво искам да кажа. Така че... Ау, да тъпо. Следващия чаптър няма ли е на СПА? Не, пропускаме СПА. Италия Гран Прик. Several weeks later. Чакайте сега. Как така? От Британия отиваме на Монза септември месец. I'm not sure if it's something to do with the energy storage. I'm losing power on the straights. Right. And you said the acceleration was okay. Hmm. I'll take a look at it. And how are we today, chaps? Everything running smoothly, I hope. All right, Brian. Yeah, we're just going through a few last minute tweaks. Ah, that's what I like to see. With dedication like that, maybe you'll be able to get us back a few more of those points, eh? Yeah, I'll try. Actually, Leighton, I'm glad I've caught up with you. Thought you might like to know. Toto Wolf. I had a call this morning from Toto Wolf. Mentioned you directly. Oh. I think they're sniffing around for next season. You're being watched. So, No pressure. Добре. So, ама ние знаем, че това няма как да стане, защото сме подписали за 2 години. It's not a massive issue. I'm sure we can deal with it. Yeah. Theoretically, do we have time to install the Spec 2 unit before the race? Стана въпрос за двигателя. And Casper's reporting no problems. No. Okay. Let's do it. Put the Spec 2 in Aidens, would you? Well, that would sort it. I mean, if you're sure. Of course. You could do with a little boost. A little boost. Besides, anything for our star driver. Casper, how are you today? Feeling good about the race? Това беше супер, супер конфузно, брат. Много така кринч изглежда отстрани. Devon Button in the Tales. Отново някакви неща. Кое звъни? Брайан. Брайан. Hayden, I'm glad I've caught you. Listen, don't worry about Casper. Let me stop you there. Brian, Casper's the furthest thing from my mind right now. I've got a race to focus on. Good man. In the garage just now. That was my fault. Абсолютно беше твоя грешка. Ти правиш комплименти без да си сигурен кой те гледа, брат. Не се прави така, в смисъл на публично място си. Дори някой от отбора може да го изкаже. Окей, окей. You just leave Casper to me and get your head in the race. Let's put that new power. А, батерия, бе, ба, power unit. Аз си мислих, че остана въпрос за тига. Както и да. Там е нататък. Italian Grand Prix, Monza. Пица, Италия. Спагети, макарони. Welcome one and all, and we're in for a real treat at this classic circuit here today. The crowd are ready to go, the cars are ready to go.
Моля, го скипнеме. Отново не искам да знам къде ще стартирам. Искам да ме изненадате. Аз имам ли сетъп тук поне за Монс? Чест. Между другото... Аз прибързах. Добър старт. Да, пробвам ли добър старт. Мамка му тук, каква къса птица. Ох, мамко! Това чече. Това трябва да го избегна. Не искам да го ударам. Това мога да го преживея. Хамилтън, да го духаш. Това съм сигурно ще го преживея. Нашия съборник е четвърти. Как е четвъртия, брат? Добре. Нямаме... Газ? Втора, трета... Осма! Аква! Какво прави това ренове човек? Нищо чудно, че Алпин взеха победа. Все, аз не мога да го мина направи. Сега вече ще обаче ще духа супер. Още ми трябва, брат. Те съм вътре. Не ми се чакаше след завоя, просто имаме много позиции за геймване, все пак основната ни цел в момента е да изпревариме съотборника ни, който е на четвърта позиция. Много отсеко и неговите трики изпреварвания. Не, не, няма да позова да минеш отвънка, брат. Дай! Акерман, идвам за теб. Да те пенсионирам. Понеже знам какво преселява колата ти, понеже аз карам втора като твоята. Защо ги правят толкова яки, бе, човек? Защо ги правят толкова яки? И сме във втора обиколка, брат, аз имам шанс за първа позиция. Това е Монза, брат. Това е Монза. На моята писта. Е, сега тук ще ви фана, ще ви прекаже. Не най-чистия изход, но с тия ботове всичко работи. Малко и ARS оправя нещата. Колко далеч е бот? Това е много добър. В наша полза, че те в момента спорят позиции. И че знам по-добре от тях писти. Майко мила, брат. Не, аз съм просто нереален. Тия завой. Не ми се изчаква, разбирате ли, аз просто не... Това е целта да се състезавам. Не обичам да изчаквам. При положение, че знам способностите с... Спиранията на ботовете ми е малко тъпо да ги чакам. Не. Тук трябва да сме в зоната на бота си. Защото... От контраатаки не ми е до сега. Трябва да сме в зоната на DRS. Не се притеснявам. Гледай бе, Макс. Абе, виж чакай, сега ще покажа как се прави. Много рано, брат. Много рано.
Казах ти аз, че беше грешка, ама ти не ме слуш. Стар кръставичар, краставици си тръгнал да продаш. Този корнер на Монза, ох майко, гледа, имаше слухове за него. Сега съм убеден, че не са били само слухове. Просто че гледам да го, да не го обикрачвам. Най-скапания завой в играта, братле, на любимата ми писта. Бота, заминаваш си. И ние трябва да спираме за гуми, аз като спра за гуми ще съм звезда, брат. Малко не дрифт. Аз тук то се пребах. Нямах чист изход, ама... Сега не съм. Оверал не съм. Съм се пребал, сега ще използвам DRS плюс CRS на старт финалната и ще го излипам. Не, аз не се притеснявай, само минавам. Дай. Айде. Аривадер, че вие след този завой вече сте мъртви. Къде е Хамилтън? Point. Four for me. Front me. Кефи ма само как бота си Върстапен, просто вече дори не са погледавателни. Почти де. Това е много добре, че ги изпреварихме преди бокс. Нямаме я разлучи. Значи до една обиколка ще случат нещата. Много е бърз камията, но просто дори на... е много скрипнат. Аз не се притеснявам, защото пак казвам. Това е първия warning. Съжалявам. Реално трябва да влиза в бокса, аз също. Един хубав бокс, че ми презареди батериите. Плюс... сме на по-хуи гуми, брат. Аз... той вече е на секунда и три пред мене, което не е нищо, брат.
Повярвайте, не е нищо. Просто цялата ми батерия отиде да се занимавам с уния отзад. Щом пак казваш, вие па избрахте една обиколка. Добре. Много добър първи сектор ще бъде. Добре. Един момент само докато чакаме. Видео. За да не пречи на стрима. Да облекчиме малко хардуера, все пак. Не става на всичко. Отново ево още направя на Racing Point. А къде е Хамилтън? Ето го! Давай, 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 давай! Pit strategy complete. Ето го! Yes, yes, yes! Пичо, успяхме! Хамилтън е зад мене! Yes! Много се радвам, много се радвам. И двамата са зад мен, и по-на секунда изчезва. Момчета, летиме! Втора победа! Охо! Той загуби супер много, брат. Мидъл сектора губи. Губи навсякъде, освен направите. Там ботовете не са чак толкова глупави. Така полагам. И мейта да ми е проблема. Гледайте, рекорден последен сектор. Окей, the gap behind is 2.6 seconds. Джеф, забрави да споменеш, че колата зад мене е Хамилтън. Аз съм никой, брат. Ама... Правих прекалено неграмотно излизане от завоя и... Не ми се иска да губим чак толкова време. Айде бе.
have 5 laps of fuel remaining. Дискотека. Так, куда бы завиване? You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap. Газ. Па. Се окъва буквално за двоите, брат. Но не повече от това на RSS болит. Оп, лека техническа грешка. Педалите ми просто избягаха от мен, решиха да панат краха и да се тръгнат. Хамилтън да го духаш. Колко ви колките? Не сме ли последна, бе? Темпото ми не е супер добро като за Монза, то даже не е нещо особено. Ама без сетъп е така. Брат, виждам, ама... И трябва само за една. Реално тоя фюл микс е толкова безполезен, че няма на къде повече. Май ще сме в последна сега. This is your final lap, final lap of the race. Mm-hmm. Точно така. Ей, какъв епек сванах, ама задницата не я обадях на зъба. Не май кеф, е меят. Тук пада малко FPS заради дърветата, ама след малко ще оправя нещата. Просто няма как да записвам и да стримвам едновременно. И то на утре. Впрочем го правя в момента. Одеве нямаше проблеми на Силбърстон, ама то си е до писта. Канада също е много тежка писта. Имайте предвид, че и RTX-а ми е включен, защото аз няма как да го махна. Той е реално винаги е включен. Айде! Браво! Повече от фантастик, бе, брат. Какво прикажеш? Оф! Yes! Well, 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 quite the rivalry forming between the rookie Aiden Jackson and his veteran teammate Casper Ackerman. Yeah, it reminds me a little bit of when Hamilton... Е, мани ги тия работи, ние за втори път сме на подиума, мой човек. Alonso returned to Renault pretty much the moment the season wrapped up.
А, тук съобщават за смяната на Рикардо и Алонсо. Реално, че нали Алонсо ще... То път няма да скипваме подиума. Another display of excellent driving and excellent teamwork and a well-deserved first place finish. Екстра. Много, много се радвам. Оф, Клеер. Дано съм задавиш този микрофон. Well, you couldn't have asked for a better result today. Congratulations, Aiden. Top spot on the podium. How do you feel? Fantastic. I couldn't be happier. I mean, it's the dream, right? I've not got much to say. I'm gonna take all of this in, lap it up, and then probably go and ring my mum. A big talking point, irrespective of today's results, is how you've improved overall throughout the season. What would you say to that? It's taken me a while to adjust, sure. But it's not so much improvement as me showing what I could already do. Да, бе, ти си готов да го направиш то с Racing Point, айде бе. И то два пъти. Не съм аз, ще направиш да не кажа какво. Look, driver relationships are always going to be tricky. Individually, you're always pushing yourselves, and that can cause friction. I can't let anything like that worry me. Besides, we're fine. Great, well that's everything. Не думай. Mexican Grand Prix 2 months later. Ами, пичове, смятам да сложа край на този трети епизод, който току-що реално сложихме край на него с тези две състезания на Великобритания и на Монза. И искрено много се радвам, че успяхме да направим толкова голям прогрес. Става на въпрос като изграждане на характера на нашия персонаж и, разбира се, спечелването на толкова много добри точки за самия тим. Реално, както виждате, за сега ние се справяме много по-добре от нашия сърдит съотборник, който само знае да мъмри. Общо взето това е, пичове. Слагам край и следователно след малко началото на следващият епизод. А до тогава, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за каналът ми. И общо взето е това. За вас аз бях вашия приятел Pick Up Speed и до следващото видео.